Бензин, дизел или електричка? Отговаряме днес на коментарите. Дизел даже си купих чисто нов Кадиак от магазина. Колата е супер. Каква Споделя кола? Божидар Илиев. Каква кола? Кодиак. Защото каза Кадилак и аз се чудих Кадилак на дизел. Някой е сложил дори снимка, показваме я сега на екран. Продавам електромобил изгодно на малко километри, който не разбира да не се обажда. Без значение каква е, само да е служебна. Защото не знаеш, служебна кола и не са паза. Джордж Берлин е отговорил. Керосин. Не съм милионер, за да шофирам под наем. Имам си собствен автомобил. Добре, и като ти се изчупи автомобила, обаче ще те питам. Затова може да си доверите на автомобилите от Top Rent A Car, които са нови, оборудвани с всичко необходимо и винаги готови за пътя. Росен Василев. Аз съм си електричка, пътувам с влак за работа. Не му стига тока до работа. Господ ви е дал крака, използвайте ги. Трябва да вървим пеша. Това е положението. Толкова, таков, толкова. И написал, бензин и дизел никога, електрокар. Направо с мотокара да се ходи, нали, пред-назад. Като му пречи някой дига мест. Вили Николова е написала каручка, на там отиват нещата. Добре. Артем Адонин е написал колело. Страхотно може да се възползваш, ако си в град Варна или пък дойдеш на почивка от нашите колела на топ мобилици, където са в цяла Варна. Може да ги караш през приложението и е бързо, лесно и изгодно. И да не забравяме 5 минути безплатни всеки ден. И Йорданова Нора, последен коментар е написал аз шофьор. Иска явно жената да се чувства и да има кой да я вози. Тони, шофьорка. Благодарим ви, че гледахте и до нови срещи!